клиповете след тях. Отново ще се върнем към най-красивото попадение, което избрахме за вас през този кръг. То няма как да бъде друго, а това на Веселин Любомиров, който се възползва още веднъж от добрата работа на Николай Ганчев, пресата, която той упражни срещу Георги Георгиев, и най-близо до топката се оказа Веселин Любомиров с превързана глава още от 300-та секунда на двобоя, когато получи тежък удар. След това Любомиров, като истински лидер на дупничани, вкара това толкова ключово попадение в двобоя между Марек и Спартак Варна, за да бъде с основна вина в добрия смисъл на думата за победата на дупничани и да зарадва феновете в Дупница. Още веднъж с фаталния за Соколите 13-ти номер Веселин Любомиров прати топката по конец, точно там, където трябва да влезе във вратата на Георги Георгиев. Така че поздравления за дупничани и за Любомиров с това изпълнение, което стана гол на кръга за 24-тия кръг на втора.